А колко тежи е? Айде, пуснахме клипа. Всичките на ура. Изпомня ли си той, че са били заедно? Ма види ли тази хора? Джейми се побърка толкова много същества на кол. Те ще да цокат. Ето, Демон почна вече да... Ама те двамата се играят, те си една... познават. А те отиват да цокат. Айде, ще заръбжи, нали прави откачалка. Виж какво да прави. Още една истинска пучка. Същата като Трина. Явно е заразна. Чеше уши Трината. Ебе, сега колко се изтълзано? А, те верно. 3 по 3, да, точно така. Направо на отбори. Трите кафяви и другите шари. Да, те верно, че от това кучило само кафявите останаха, да бялата Виж няма. колко, значи, те си пак най-тъмни. Най-какъв? Най-тъмен е той, най-тъмен такова. Но Гледай Хуана как ходи при Джейми да се... те играят ли често? Защо пък спря този клип? Много тъпо.